Значи в момента най-големият ми финансов проблем е, че има дем на 3 минути от вкъщи. Какво искате да кажете, че аз излизам да се разходя и се връщам с една торба пълна с неща? Да, бяха ми дали отстъпка за рождения ден. Yes, thank you, but имах ли нужда от тези неща? I don't know. И реших да ви покажа какво съм си взела. Палчове за карамел, доста ги харесва. Някои дамски принадлежности. Започвам с по-интересните неща, като това е ново олио за коса, което може да използвате по 3 начина, като прилож. Нанасяте на дължините и оставяте да подейства 10 минути и след това си измивате. Като грижа за скалпа, нанасяте, масажирате, оставяте да подейства и след това измивате. И като грижа за връхчетата, малко количество се нанася по дължините на вече суха коса и подсушена с кърпа преди стилизиране. Като цяло съдържа хибридно слънчогледово масло, което е интересно. Също жожоба, пантенол, витамин Е и церамид. И всъщност те го рекламират като поддържащо микробиома. Второто нещо е зареди си от любимата пяна на бале. Пробвах една друга, обаче не ми хареса и честно казано съм разочарована от нея. Но тази ми е много любима и отново си я заредих с кератине. И тъй като предстои да си празнувам рождения ден, ми трябваха някои неща за прическата и за грима. Взех си на Taft ето този крем, стилизиращ с алое. Честно казано, имаше и други стилизиращи кремове и гелове, но тъй като видях, че съдържа ниацинамид и алое, си казах стилизиране и подхранване на скалпа и на косата, що не. Затова го взех да го тествам. Надявам се и да държи добре, защото прическата ми го изисква. Лепило за мигли, което е на есенс. Беше доста ефтино, май към 5 и нещо. Тъй като ще ми трябва да се залепя едни камъчета. Взех още 2 молива на Golden Rose в цвят Rosy Beige и Taupe Brown. Имам може би към 5 молива на Golden Rose, за които трябва да направя видео, защото са трепач, те са от новата колекция. Толкова много ми харесват, че трябваше да си купя и тези и мисля общо взето да си купя всички моливи от тази серия, защото са брутални. Искате да ги слочнем, ми пишете в коментарите, за да направя отделно видео за тези моливи. И си купих един пакет овесени ядки, без ботенови, но те вече са в шкафа с храните, така че тях няма да ви ги показвам. Но това беше скромния ми пазар. Поделете ми в коментарите колко често вие ходите в деня.